Кирилл Ильев. Все победа! Златен медал и купата, участник во всички първенства, международни съдия Хали Даридян. Здраво, Хали! Ще бъде гост по тяло, трето място. На второ място господин Димитров. Трето място. И на второ място един от най-редовните участници, Петър Абаджиев. Стабилните отборни участници е групата от 60 до 69 години. Бронзов медал Ангел Ангелов. Също бронзов медал Димитър Карайманов. Сребърен медал Русинслав Георгиев. И на първо място Ахмед Thank you.
bronzov medal Vladimir Petkov. Всички отидат в хотела, долу в ресторанта на банкет. Добре, мерси.